Росенец, а при мен в студиото е журналиста Мехмет Юмер. Здравейте, господин Юмер. Здравейте, благодаря за поканата. Ама много динамична е ситуацията и сякаш влязохме в кулминацията на сблъсъка от гледна точка на регистрацията на движението за изборите. Те първа, вероятно, по-голямата кулминация ще бъде след решението на Централната избирателна комисия. Дали ще признае това онлайн заявление от Пеевски и хората около него, подадено след полунощ. И още по-голямата кулминация след това. Пък да видим листите изобщо две ДПС-та ли ще се надпреварват за следващия 51-и поред парламент. Как описвате цялата тази ситуация? Какво се случва? Аз вече имах възможност да напиша две статии по кризата, да, ДПС. И там един от ключовите акценти е, че тази криза в ДПС вкарва качествено нова криза в българския политически живот. Нищо, че се повтарям, но това така доказва и моето предположение. Ето вижте как цяла България в момента гледа какво ще се случи сега пред ЦИК. Но има така няколко нюанса. Точно как ще се реши този въпрос, може и по-соломоновски да се реши, може и двете... Може ли все още по-соломоновски да се реши? Аз като слушам всички тези изявления на специалистите, още нищо не е ясно. Тоест, всеки допуска някаква хипотеза в хода на това действие, но да предположим, че и двете влязат под формата на... партии носители, ако щете, някоя от тези крила се така позиционира с друга формация или коалиция. Но не това е основният въпрос. Да предположим най-добронамерено, че и двете те защото са вече разделени. Тези крила са разделени, разломът е факт. Връщане назад няма, и казаха и двете казват, страни. Така. Тук по-важният нюанс е, че как това ще рефлектира върху хората въобще. Вижте, когато стават избори сред изселниците в Турция, те гледат две неща. Името на кандидата, ясно е, трябва да е от етноса, и от номера на бюлетината. И тук така ще стане. И двете фракции ще убедят настойчиво за коя бюлетина с кой номер да се гласува. То много отдавна е така. Така, тук въобще не искам да влизам в спора с хартиените или с машинното гласуване по те региони. Но този конфликт, който наблюдаваме в момента, първо, че почетният председател не дава отговор на въпроса защо всичко това го причини, тъй като в още на националната конференция той предложи Делян Пеевски и сега защо се обърна срещу него, и това е резултата просто, който наблюдаваме. Кризата в ДПС. Той нарече Делян Пеевски феномен, когато го посочи като... Да, и сега най-легитимното обяснение... Но има и въпроси към... Само да кажа, има и въпроси към другата страна. Защо сега Делян Пеевски пък задава въпроса къде са 30 милиона от ББР, например? Защо сега е толкова ожесточена тази позиция? Защо сега искат Доган да освободи така наречените сараи? Тук в София, в Бояна и в Росенец. Сега въпрос... вече... Еднакви са въпросите от двете страни. Да, да, но сега гледам и за двете страни целта оправдава средствата, и те взаимно са тръгнали на истински конфликт. Да. Тук е важно, ако по този начин продължава проблема, ние може да видим сериозен отлив от страна на избирателите на ДПС, защото в крайна сметка какво видяхме на протестите. Ето, вие включихте вече в Росенец, те бяха и в Бояна в по-голямата си част. Значи този процес, протест вече ни откори три важни белега. Първият белег е, че протестът нямаше енергия и дух. Тоест, абсолютно липсваше, отсъстваше духа, енергията на протеста. Второ, протестът нямаше лидер.
Лидерите, там имаше депутати, които се изказват, но нямаше кой да лидира протеста, тъй като в общи линии, ако почетният председател беше поне 5 минути да каже няколко думи за този протест, пак щеше да си намери лидера, и то автентичния лидер. Тоест казвате, че фактът, че Доган не е оглавил този протест или поне да се обърне по някакъв начин, да, пред тези хора, е щяло да промени ситуацията. Ами поне щеше да има лидер протеста. И третото положение, за което говоря, е свързано с второто, но общо взето липсваха ясни послания и целта какво преследва протеста. Тоест, от гледна точка на избирателите, ако трябва да го свържеме, защо те отсъстваха, защо нямаше пълни автобуси да дойдат и да подкрепят протеста. Защо? Хората... Може да е липса на организация, знам. Не. Има твърдения, че те не са искали да го организират по-масово. Сега само било тест. Не мисля, че е така. Просто хората този път разбраха едно, че там някъде в сараите се води сблъсък основно на корпоративния фундамент, и те не искат да стават част от разчистването на сметки, на техен гръб да се приписва всичко. И ако трябва да обобщим, всъщност извода за вас е, че сериозен отлив е вашата прогноза от избиратели и електората на Движението за права и свободи на есен, на изборите. Ами това може да се случи, или пък ако прескочат и двете формации 4% бариера, точно на есен, както казвате, ще се преброят пилците колко още е жива каузата ДПС, защото едно от нещата, които много неоснователно и лицемерно се повтаря, да, вече, че ДПС е кауза. Не, ДПС отдавна престана, добре, да бъде кауза. Господин Юмер, на финал сме на нашия разговор. Моля за кратък отговор с така... Малко да поспекулираме, ако позволите. Къде може да е Ахмед Доган? Кой може да е помогнал на Ахмед Доган в тази ситуация? Къде може да е той в момента? Очевидно не е в сараите в Росенец. За мен това не е голямата новина. Не защото... е големия въпрос в никакъв случай. Да, защото и техни представители депутати казаха, че той е в добро здраве, НСО го охранява. Охранява ли го НСО? Предполагам, че България би предприела такъв... Имате ли информация? Нямам информация, но е важно... Не, нищо нямам информация. След сигналите за заплахи и призива. Въпросът е, че такъв политик винаги ще бъде начин да се намери, да бъде охраняван, защото той е един от най-важните политици в държавата. Това не е голямата новина, според мен, е тази декларация, която те оповестиха вчера с призив към всичките партии. Тоест, Ахмед Доган този път прави опит за влияние към другите политически партии, за да подкрепят неговата страна и фактически да видиме един отбор срещу новото начало, ако мога така да се изразя. Това и второто нещо, което те сами се компрометират според мен, е, че влязоха от снощи. Как влязоха, то е ясно, кой член на ЦИК ги е въвел. Мисля, че това играе против тях, отколкото в тяхна полза. А същевременно имат привърженици отвън. Валентин Тончев говореше отвън, че Пеевски се опитва да бойкотира регистрацията на хората около Доган. Именно, ако трябва всички да са честни и да спазват правилата, както Обърканост и двете да призовават, според мен това не играе в тяхна полза. Тоест, това може да се обърне и срещу тях, като преследват, нали, както се казва, вместо да изписват вежди, да избудат очи, но не знам как ще се протекат. Това е много специфично. Моля ви с две думи и приключваме. Демокрация без Пеевски. Ще припознаят ли останалите политически формации този така лозунг, да го нарека? Аз за това казах, на протеста нямаше послания. Тоест, този протест даваше едва ли не вид, че те са изгледали някакви материали от 2013-та и са компилирали някакви лозунги. Какво означава всъщност демокрация без Пеевски или демутрализация за демокрация? Някакви такива неща слушахме.
общо взето тук не породиха енергията, която те очакваха. Аз мисля, че тук вече не е въпрос кой е чист, кой е прав, кой е крив. Казвате добри герои, какво тук няма? Тук няма фактически и едната и другата страна. Сега казват, ама и те не са толкова чисти, за каквито се представят. Добре. Благодаря ви, господин Юмер, за този разговор. С интерес, пак да кажа, наистина наблюдаваме какво се случва в Движението за права и свободи. В следващите минути обаче ще погледнем и към БСП, защото в Българската социалистическа партия също има сериозни турбуленции. Корнелия Нинова заедно с още членове на БСП вече са изключени от формацията. Какво следва от тук нататък? Очаквам изключени от БСП Иван Ченчев, приближен до Корнелия Нинова, а веднага след него и Александър Симов, който всъщност е част пък от тези привърженици, които искат различно управление в БСП и по-скоро се противопоставя на вижданията и действията на Корнелия Нинова като председател в оставка. Останете с нас, една бърза реклама сега.